Айде, пускай. Сега, дами и господа, ще ви покажем нещо, което за първи път ще видите в България. Чакай, да не се изложим пък ние сега. Няма се изложим. Сега ще видите шапка за кола. Ще видите, ама... Ко стана, бе, миме? Предпазителя не е освободен. Ето, тръгнаха нещата. Ако ви пече много слънцето, имате скъпа боя, като в случая, сега ще видите как може да запазите дълго време боята. Иха! Невероятно! Айде сега обратно. Ще ви дам телефон да се свържете с човека, който ги произвежда. Браво! Супер! Мерси!